Здравей, прекрасна светла душа! Щастлива съм да сме отново заедно и в това вълшебно пътешествие. Аз съм Силвия Захариева от Аз мога, ти можеш. И днес съм тук, за да ти разкажа една история за приятелството с магичен привкус. Настанявай се удобно. Започваме. Боримир, Гавраил и златната птица. В едно малко селце, сгушено в планината, сред хребети и върхове, живееха две деца – Боримир и Гавраил. Те бяха неразделни, тичаха заедно по ливадите, катереха се по вековните дъбове и слушаха песента на птиците. Селото ги познаваше като братя, макар че не бяха от една кръв. Един ден, докато играеха край реката, откриха нещо необикновено. Златно перо, легнало в тревите, блестеше на слънцето, сякаш носеше в себе си тайна. Боримир го взе в ръка и в този миг усети топлина, която се разля по дланта му. Това не е обикновено перо, прошепна Гавраил. Може би принадлежи на някоя вълшебна птица. Боримир се взря в тревата наоколо и въздъхна. Но ако е вълшебна, къде ли е сега? Може би е загубила перото си и го търси. Гавраил кимна замислено. Ако това перо е част от нейната магия, може би без него не може да лети или пък да говори, или пък е невидима. Тогава трябва да я намерим, реши Боримир и притисна перото към гърдите си. Но как ще разберем къде да я търсим, като изобщо не знаем дори как изглежда? И точно в този миг вятъра разлюля тревите, а някъде в далечината прозвуча жална, почти неземна песен. Двамата се спогледаха с широко отворени очи. Може би птицата ни зове, прошепне Гавраил. Хайде да тръгваме! Следвайки песента, те се изкачиха на най-високия хълм. И там, сред меката трева, видяха ослепително красива птица с златни пера. Тя трепереше, крилата й бяха сковани, а очите й гледаха с молба. Помогнете ми, върнете ми силата, бъдете мои спасители, изрече птицата с разтреперан глас. Без моето перо съм безсилна. Не мога нито да полетя, нито да бъда това, което съм. Очите й бяха изпълнени с отчаяние и сълзи, но в тях имаше и надежда. Момчетата не знаеха какво да правят, но Боримир внимателно протегна ръка и постави перото сред другите нейни пера. В миг светлината около птицата затрептя, крилете й се раздвижиха, а тя разпери тези мощни криле и се извиси в небето. А златистите й пера пръскаха сияйни искри, а гласът й прозвуча с нова кристална сила. Истинската сила не е в магията, която притежавам, а в добрината и чистите ви сърца. Вие не само ми върнахте силата, но ми показахте, че най-голямата магия е в приятелството. Бъдете мои приятели, защото вашата връзка е по-могъща от всяко вълшебство. С тези думи птицата се спусна леко и пусна две пера в ръцете им.
2 сребърни пера. Тези пера ще ви свързват, дори когато сте далеч един от друг. Всеки, който държи своето перо, ще усеща как е другия, какво чувства и дали има нужда от помощ. И птицата отлетя надалеч. Двамата приятели стояха учудено и се гледаха. Дали наистина тези пера бяха вълшебни? Но от този ден нататък перата не само станаха техни пазители, но и засилиха връзката между тях. Те усещаха присъствието на другия, дори когато бяха на километри разстояние. Всяка радост, всяка тревога, всичко преминаваше през перата, като невидима нишка, която ги държеше свързани. И така минаваха дните им. Но един ден се случи нещо неочаквано. Гавраил и Боримир се скараха жестоко за нещо дребно. Толкова дребно беше това, че и двамата по-късно не можеха да си спомнят какво точно е. Но гневът им ги заслепи. Всеки тръгна в различна посока и не искаше да говори с другия, а перата в ръцете им внезапно започнаха да кървят. Тънки капки пурпурна светлина стичаха по тях, а болка стисна сърцата им. В този миг и двамата спряха. Почувстваха същото. Празнота, липса. Сякаш част от тях беше откъсната. И без да знаят, че и другия прави същото, всеки един от тях тръгна обратно. Срещнаха се на онова място, където някога бяха намерили перото. И без думи просто се прегърнаха. Болката изчезна, перата отново заблестяха, а приятелството им то стана още по-силно. Годините минаваха, момчетата пораснаха, но никога не забравяха 2 сребърни пера. Те разказваха на всеки, който искаше да слуша, за силата на истинското приятелство. Смехът им беше заразителен, а историите им вдъхновяваха всички. Дори и в старостта си, те не спираха да създават нови приятелства, защото знаеха, верният приятел струва повече от златна птица и най-голямото вълшебство е някъде вътре в сърцето. Историята им се разнасяше от уста на уста, а онези, които я чуваха, знаеха, че някъде под сянката на стария дъб 2 стари приятели все още споделят своите спомени и никога не забравят какво значи истинското приятелство. А ти, приятелю, имаш ли нужда от вълшебно перо, за да си близо до тези, които обичаш?